Как се прави стая в Google Classroom? Трябва да отидете на адрес classroom.google.com. Понеже имам вече създадени стаи, те се виждат с бутончето горе в дясно. Като го натиснете, можете или да се включите в курс, или да създадете нов курс. Натискате създаване на курс, казвате прочето ги, напред и записвате курса, името на курса. Аз си ги записвам, името на класа и предмета, по който преподавам. И понеже вече имам различни математики, ще си напиша, мисля, че 8-ми клас нямам. 8-ми клас, 8-ми А, математика. Тези ги пропускам. Натискам създаване. Ето моят клас. За да могат хората да влязат в моя клас, аз трябва ето този код тук да им го пратя. Ето го, да го видите по-ясно. Мога да го копирам, да го пратя по имейл, да го пратя по Viber, да го пратя по SMS, по всякакъв начин. Учениците трябва, за да могат да ползват този код и да влязат в моята стая, те трябва да дойдат пак в началото на classroom.google.com, пак да натиснат този бутон плюс, натискат го, само че този път пишат включване в курс и тук поставят кода, който беше там. Само че няма смисъл аз да го правя сега. Какви са секциите тук? Поток е информация за това кой какво е коментирал, какво е написал. Работа в клас е мястото, където да подредите малко нещата, да си слагате материали, да слагате изпити, да възлагате домашни. Хора са тези, които са другите участници в курса, учащи, може да се добавят и още преподаватели. И оценки, ако сте давали домашни, можете да им ги оценявате. В работа в клас, тук може да създадете задание, което е следно да им дадете домашно, което те после да качат и вие да им го оцените. Или материал, което е информация или някакъв материал, който не изисква те да качват нещо. Тоест, това е нещо, което да прочитат, примерно. Или нещо, което да препишат. Но когато се създаде материал, не ви дава опцията да ученика после да качи материал. И според мен е хубаво всеки да се опита да създаде една класна стая, за да види как се случват нещата.